Здравейте, казвам се Илия Илиев от Еволют недвижими имоти. В днешното видео ще поговорим за промяната, която касае вписването на сделките, нотариалната дейност относно публичните задължения на страните, участващи в сделката за продажба на недвижим имот. Към момента, когато имахме банка кредитор, тя задължително искаше удостоверение за липса на задължения, на публични задължения на страните, така наречен член 87, който се издава от НАП. Въпросът е, че този документ няма задължителен характер, когато сделката, поне до този момент, когато сделката не беше кредитирана от банка кредитор, понеже те си имат списък от документи, които изискват, и при преминаване вече на нотариално изповядане в деня на сделката нотариуса дава декларации, които съответно купувач-продавач трябва да попълнят за липса на задължения. И оттам нататък вече сделката може да се впише с уговорката, че самите участници в сделката са наясно с наказателната отговорност при деклариране на неверни данни. Въпросът е, че от 3 май промяната изисква нотариуса да прави справка в деня на сделката. И при наличие на публични задължения, на която идват страните, той не може да впише съответната сделка, без значение дали задължението е 1 стотинка. Трябва да няма абсолютно никакви публични задължения и това трябва да ни е ясно преди да си запазим част за нотариуса, че нямаме такива задължения, за да може сделката да бъде вписана нормално. Какво можем да направим? Това, което можем да направим, е да си издадем ПИК код от НАП, с който много лесно да проверим нашия статус, касаещ публичните задължения. И ако там вече всичко е изрядно, да знаем, че съвсем спокойно можем да отидем на нотариуса да си изповядаме сделката. Благодаря.